И здравейте, хора, аз съм Крио БГ. Днес, както сте прочели в заглавието, ще ви покажа как да си стеглите аутро за за PlayStation 4. Така, първо трябва да влезете в Google. Ето аз влизам. Само момент. Така, след като влезете в Google, тук няма да ми спре ми са вратка. Така, пишете самата програма Panzoid. Ето. И те, че като ме зарежа толкова бавно, ще се върна когато... Така, влязах в самата програма. Така, значи трябва да се намерите поне някой аутро, което да е 20 секунди. Задължително е това, защото няма иначе да ви станат работите. Така, намирате, първо аз намерих MyNew Outro. Викам, май да го натисна. Видим колко лайка, добре. Мисля, че ще стане работа. Но има и куп различни, ако нямате YouTube, Twitter, тем подобни глупости. Аз само от тези работи. И тук точно нямам Snapchat-чето. Така, хора, да ви кажа, че тук е най-важното да видите колко секунди са. И сега трябва да чакате тук натискам окото, след това натискате play и чакате ви се види видеото. Така само да видим дали това е общо 20 секунди, но не мога да видя заради тая програмка и трябва някак си да го преместя това, ако виждате и той отпреди. Не знам. Трябва да видя как да го преместя, защото малко ще ми е трудно да го видя. А, точно. И пак го таковах. Ако го преместя... Не, бе. Не те, бе. Така, ще се върна след малко, когато... А, не. Всъщност, ето виждат се, извинете. Верим точно колко секунди са той. Извинете, хора. Просто нещо ма дразна гърлото. Верим колко секунди. 11, 12, 13, 14. Не, няма това. Това аутро няма да стане, затова ще се върна с някое друго, което го намеря. И да, ще се върна след малко, хора. Така, върнах се и намерях някое аутро, което е с 20 секунди. Но мисля, че 20 секунди би трябвало да... И 22 секунди би трябвало да стане нещо. И да... Извинете, че не сте го изгледали, просто се седи една картинка така. Значи ако виждате, ако ви пише там отгоре name, трябва да нанесете това купче. И след това от тук някъде ще напише текст name и вие си пишете името, понеже аз намерих такова аутро. А само това и понеже много ми бъгва и няма въобще какво да пиша. Нали? И да, и когато всичко сте готови, не искате това. След това трябва да наместите на Good Quality и натискате го така. След това Start Video Render и чакайте да ви се зареди. Но понеже не знам колко секунди, аз не секунди ми... О, не. 47 минути. Не. Еми да, хора, съжалявам, ама трябва да се върна. Ще се върна след 47 минути. Така, хора, върнах се и когато ви е заредено, всичко ви се е изтеглило до края, натискате Download Your Video. Но понеже не знам как ще стане тази работа и трябва да се върна след малко, когато
Да, защото ще много ще ми бъгва. Добре. Значи трябва да натиснете Download Your Video. И след това трябва някъде долу, но долу някъде трябва да изпише някаква нишка файл ли, аз не знам. И да, някъде тук трябва да излезе, само трябва да изчакаме, понеже на мен много ми бъгва. И да. Извинете за бъга. Хайде да е. Така хора, мога да се върна, когато ми се покажа той. Така хора, върнах се, ето, заради ми са всичко, иначе когато спра тая на пауза програма и след това всичко на 5 секунди ми се зарежда. Така, след това виждате този файл, нали? След това натискате показване в папка. Показване в папка и затова ще ви трябва USB флашка. Така. Така, върнах се и трябва да ще ви излезе ето тук. Така. И нали, то автоматично ще ви излезе, като натиснете показване в папка и след това мога да се кръсти някак си, да се преименувам тази папка, но понеже много ми бъгва така преименуване. Преименуване, след това ще се кръстя, аутро. Така. И Enter. Така, ето така се кръстих и така затова трябва да се премести в как да ви кажа, в USB флашката, но там обаче трябва да се кръстите поне някоя папка Share Factory. Ето сега ще ви покажа. Искам Share Factory, след това трябва да се кръсти още една папка, която ще се казва Video. Видеос. И това е друго видео, но не знам интро ли кубещо, забравяй го. И сега това нещо трябва да го преместите точно в Share Factory, в Videos. И сега, ето тук, някъде горе би трябвало, да, ето тук ми зарежда. Чакаме, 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 чакаме. Така, готово. Само да видя дали си такова, добре. След това трябва да влезете в онлайн, мисля как се казва, ще забравя, чакайте само да се отворя страница. Трябва да влезете в онлайн видеоконвентър, мисля, че ти се казваше, и тук ще ми изпише, да, онлайн видеоконвентър.com. Ето това го пишете и след това натискате Enter. И след това чакайте да ви се зареди, понеже аз колко пъти повтарям, че ми бъгва и да, трябва да се върна след малко. Така хора, върнах си и мисля вече да освен да ме слушате направо, да се наслаждавате на клипа, да го изгледате, защото на мен много ми бъгва и не знам, сигурно и с гласа ми и така, не знам, не съм сигурен. Но да. Направо гледайте какво правя, още от сега почвам. Мога да пусна някаква песничка, ясно знам. Но просто се наслаждайте на клипа и изгледайте какво точно се прави там и какво трябва да се прави. Да, наслаждайте се на клипа.
Както виждате, сега съм на PlayStation-а и искам да ви кажа, че отивате просто да си стигнете тази програмка. Ще има долу линк в описанието, естествено, към тази програмка. И значи от PlayStation-а просто е, значи Library, отивате на Library, демек библиотека на английски, отивате на нея. След това отивате на Applications и след това намирате Share Factory, теглите се и бам. Така, след това като си сложите на флашката, после трябва да си сложите флашката на PlayStation. След това отивате на Import Content. След това Import Videos. След това това са моите видеа. Това е провал. Ето ви, това е просто провал, казвам ви. Просто не станаха 18 секунди, трябва точно да са, дори да са 19 хора, пак няма да стане. Затова натискаме import for USB и ще ни излезе outro, това също, това е интрото ми, outro BGYT, ето го. Както ви казах, натискате хекс върху него, след това import select. И след това ви е готово. Ето ни го аутрото, връщаме се назад и отиваме на Videos. След това натискаме Neo Project. Ако искате, естествено се сложите на аутро това. Просто да натискате PlayStation, тия неща ти махате. И избирате някое видео, каквото видео сте направили. Аз ще избера, понеже малко, съвсем малко видео. Така, не искам. Само момент. Да се сложим и аутрото, където ето го. С 25 секунди, но няма нищо. Ето тук, аз си летя с ракетката. И след това. Така, ще ви кажа как става работата. Значи просто пак трябва да... Просто сега натискате Share. Компютъра ми, хора, както видяхте преди малко. Натискате Share. Така, хора, отново съм на компа и като сте видели, че ви се е качило самото видео в YouTube, отивате на студио. И виждате, че е това. Виждате, пробвам видео. Така го кръстех. Така, натискаме редактиране. Тук точно редактиране. И ще ни излезе ето това. Ето това всичкото. И знаете какво трябва да направим? Да направим ето това. Да натиснем на финален екран и пояснения. Натискате това. Чакам да ми се заредим. Така. Сега, виждате ли защо трябва на 20-та секунда да ви е точно така? Защо да почнете от тук? Така. Значи, трябва да натиснете избиране на шаблон. След това натискате това. След избиране. И майче трябваше това да не го правя. Но само да видя нещо. Печатне. Така, значи трябва да се върна и пак да вляза, защото нещо бърках малко нещата и да, ще се върна. Така, избирате колкото ви с колкото клипчета имате и да, ако имате едно, избирате от тук, но ето тук са ви избрани, ето тук има, ето тук е такива нещица, но аз избрах едно и натискам избиране. Значи натискате го един път с ляв бутон, натискате избиране. Така. След това, той ще го преместя малко на самата. Това. Арде. Това трябва да го преместим ето тук. Арде. Точно. И след това, това трябва е точно ето тук да го преместим. И не знам точно как ще стане. Окей, стана. Тук така.
И така, след това ще натиснем тук. Хайде де. Хайде де. Така, тук може да си избирате най-много видеоклипове. Аз не искам това. След това така. Така, хора, вие сами трябва да си ги наместите. И тук насихате му ливчето и си избирате най-различни видеоклипчета. Меса, Майнкрафт епизод 1 с Благо. Мога да кача и втори епизод, естествено. Искаме тук. След това запазване. След това се пише тук обработва се. И ето го. Точно тук. Така. Сега, като сте готови, трябва да нанесете запазване. Ето, точно тук. Ще се премести надолу. Така. Всички промени са запазени. Така. Влизаме. Идеме назад. Да я влизаме. Хайде де. Натискаме. Не, какво? Не трябва направо в канала да се вляза и да. И така ще стане работата. И така, хора, върнах се и ето го пробвам видео. Ето го, може да го изгледаме. Ето. Извинете за бъга. И ето. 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 И това беше всичко от мене, хора. Ако ви е харесало, естествено, лайк и subscribe. И ето, don't forget to subscribe. Ето, искаме това. Искам да натиснете subscribe, лайк. Надявам се да съм бил полезен. И да, хора, ще се видим другия път. И чао!